Драстично са се увеличили телефонните измами в София през миналата година спрямо предходния период. Това стана ясно по време на заседанието по сигурност, което се провежда в Общинския съвет. Повече от 24 000 криминални престъпления са извършени през миналата година в София, отчетоха от столичната дирекция на вътрешните работи. Завишение има и в броя на кражбите на автомобили. Разширява се видеонаблюдението на обществените сгради в София. Засилва се и охраната в училищата и детските градини. Още за сигурността в столицата следете на сайта ни novanews.bg.